Следват изпълнение на фолклорна група Българка при Народно читалище Пробуда 1928 село Жабокрът. Дует Йорданка Влашка и Бойка Димитрова и индивидуалните изпълнители Йорданка Златкова и Камелия Генчева. Да се готви групата от село Ваксело.
Појдов копато, Маруњој моме, ниска менјако, Маруњој моме. Китка ми падна, Маруњој моме, кој ли ја најде, Маруњој моме. Водо ја најде, Маруњој моме, па ја не дава, Маруњој моме. Залюбил Георги две млади момички, хубавице. Залюбил Георги две млади момички, хубавице. Едната беше тънка, висока, другата беше ниска, дебела. Едната беше тънка, висока, другата беше ниска, дебела. Чуди се Георги, чуди имае, која да лити, која да лаже. Чуди се Георги, чуди имае, која да лити, која да лаже. Докад се Георги чудом чудеше, друго си лудо двете залиби. Докад се Георги чудом чудеше, друго си лудо двете залиби. Тръгна Георги вода да дири, да се удари. Тръгна Георги вода да дири, да се удари. Никому вода не е думала, ала на Георги е продумала. Никому вода не е думала, ала на Георги е продумала. Постой, почекай, прелудо младо, постой, почекай, не дей се дади. Постой, почекай, прелудо младо, постой, почекай, не дей се дади. Де се е чуло вода без риба, да има Георги без млади моми. Де се е чуло вода без риба, да има Георги без млади моми. Rosa
че на перила старана на перила В чест на празника ще чуете стихотворението Левски от Йорданка Златкова. Левски от епопеята на Иван Васов. Манастирът тесен за моята душа е. Кога човек дойде тук да се покае, трябва да забрави греховният мир. Моята съвест днеска инак ми говори. Това расо черно, що нося отгоре, не ме помирява с тия небеса. И когато в рая вдигна си гласа, хим да пея Богу, да получа рая, мисля, че той слуша онес, що ридаят в тоя дол плачевни, живот нетърпим. И моята молитва губи се кад дим. Мисля, че не с това расо и не с таз брада мога да отмахна някоя беда. И че моите братя търпят и го страшно, а аз нямам нищо, и че той е гряшно, и че ще е харно да оставя вече таз ограда тиха от света далеч и да кажа тайно две-три думи нови на онес, що влачат робските окови. Рече и излезе. 9 годин той скита се, бездомен, без сън, без покой, подвън къжност чужда и под име ново, и сърце порасло и за кръст готово, и носи съзнание, крепост, светлина на робите слепи в робската страна. Думите му бяха и прости, и кратки, пълни с упование и надежди сладки. Говореше често за бунт, за борба, като за една обща ближна веселба, часът на която беше неизвестен. Изпитваше кой е сърцат, сиреч честен, участник да стане в подвига свят. Всяк един слушател беше му и брат. В бъдещето тъмно той гледаше ясно, той любеше своето отечество красно. Той беше скиталец и като дете прост, и като отшелник живееше в пост. Горите, полята познати му бяха, всичките пътеки кракът му видяха. Пустинята знаеше неговия глас, хижата го знаеше и на всеки час вратата за него отворена беше. Той не се боеше, под небето спеше, ходеше замислен, сам си, без другар. Тая заран млад е, до вечера стар, одеве търговец, сега просяк дрипав, ако беше нужно хром и сляп и клипав. Днес в селото глухо, утре в някой град, говореше тайно за ближни преврат, за бунт, за свобода, за смъртта, за гроба, и че време вече да възстане роба, че щастлив е оня, който вдигне пръв народното знаме и пролее кръв. И всякоя възраст, класа, пол, занятие взимаше участие в това предприятие. Богати с парите, сиромахът с трудът, момите си глата, учени с умът, а той беден, гол, бос, лишен от имота, за да е полезен, дал си бе живота. Той беше фантом или слянка, озове се в черква, мерне се в седянка, покаже се, скри се, без знак и без след, от всякъде гонен, навсякъде приет. От лице му мрачно всички се бояха, селяните прости светец го зовяха. Избрани, сдушени на тайни места, слушаха с трепет, с зятнали уста, неговото слово страшно и опасно. Им тем на душите ставаше по-ясно. И семето чудно падаше в сърцата и бързо растеше за жетва богата. Той биде предаден и от един поп, този червя гнусен, този низък роб,
то с позор за Бога, той петно за храма, дяконът погуби чрез черна измама. Оковани кърва в тъмница ръгнат, апостолът беше на мъки подвъргнат ужасни. Напрасно те нямаха власт над тази душа яка. Ни молба, ни клетва, ни болно стенание не издаде в мракато и гордо създание. Смъртта беше близо, но страхът далеч, и той не пошушна предателска реч. И на сви въпроси грозно изпитание, един ответ даде и едно мълчание. И казваше: аз съм Левски, ей ме на, и ничие име той не спомена. Но тиранът люти да уби духът, една Зара Левски осъди на смърт. Той биде обесен. О, безсило славно, по срам и по блясък ти си с кръста равно, и смъртта на тебе, о, безсилко свята, е не срам, а слава нова на земята. И връх, откъдето виждаше духът, към безсмъртието по-прекият път. Изключително ми е приятно да приветствам групата от Жабокрът, да им кажа едно браво, да им връча тези грамоти, които ги заслужиха достойно, и да им кажа до нови срещи.